играем една игра. Добре. Това е изневяра, а това е неуважение. Аз ще ти задам въпроса и ти ще поставяш спрямо това, което мислиш, че е. Ако сме в ресторант, например, и ти някой момиче мине покрай нас и ти се обърнеш и я загледаш, това според теб изневяра или неуважение? Неуважение. Неуважение, не изневяра. Добре. Ако примерно някакво непознато момиче те срещне по пътя и ти поиска телефонния си номер и ти го дадеш, това според теб изневяра или неуважение? Неуважение, смисъл, аз не съм имал контакт с нея, за да изневяра. Той изневяра, не съм изневяра. Това ли беше? Още последен въпрос. Съм ти подготвил. Ако примерно някой момиче закъсало с колата и те помоли да й помогнеш с смяната на гумата, това според теб изневяра или неуважение? Джентълмен, неуважение. Аз пак никаква изневяра. Съм джентълмен, просто момичето. Я пи една вода студена, бе! Това всичко е изневяра!